И продължаваме с четвъртата част на Gauntlet. Скоро нещата ще станат интересни, ще мога да изляза от тази крипта. И положението ще стане интересно наистина. Това обаче ще мога да се случи само след като успея от тук да мина. По-точно не от тук да скоча, да мина цялото ниво. Което ще е проблемно, няма ги вече лесните скелети. Я пък ти. Тук малко кръвчица дали ще има? Има и кръв, и ключи, въобще положението е лесно. Тук мисля, че трябва да внимавам вече с използването на ключетата. Иха! Не мисля, че беше нужно да го вземем това. Почвам отново да читвам играта. Сега се надявам след малко един от самоубийците да дойде по-напред и да... Ето, още веднъж ако ме оцелят оттам, ще мога да го... Те пък постоянно застават някакви зомбите и пречат, а той пък докато стигне до тука... За това си говориме. Трябва да съм по-внимателен, щях да кажа. Ама защо тук така се набих и аз не разбрах. Наистина не беше нужно. Тук мога да оживея. Можех да не дам живот. Я да видиме какво ни готви играта сега. Още едно ключе. Това е добре. Надявам се, че ми е на тук пътя. Тук малко и мене ме... тук какво става? Аха. Малко и мене ме гръмна бомбата. Ясно, няма да мога да вляза там преди да ги разцепа тия.
Само един момент, че ми звъни телефона, ще дам паузичка лека. Да. Добре. Да, интересно. Не. Едни излизаме бира и солети от НДК, други английски наливачки, дивна страна. О, изпих си първия potion и продължаваме да... Тук щом постоянно ми се появява варелче с динамит, значи има къде да бъде поставено, само ще видим къде е това място точно. За момента не виждам такова. Тук още златце. Ами аз, уважаеми зрители, не виждам къде мога да го използвам този варел. Тук съм ползвал вече един. Само не знам, що не ми се отваря тази врата долу, при положение, че ги избих всичките тук. Вече е отворена. Ето ги любимите ни скелети, приятели. О, тук малко злато щях да изпусна. Тия и двете момчета ги парирахме. Та песничка вече ще ви я пея всеки път, като казвам какво следва. Тук не става същита. Добре, че има много кръв да ми оправдае опитите малумни. Та обаче не трябваше да я чупа. Абсолютно ненарочно стана. Тук, щом има два полшана, очаквам скоро екшен да има.
Скелете ли ще са или зомбита? Устреща пък ни чакат скелетчета. И то не е малка бройка. Не. Valkyrie is back. И аз съм убийте, бе, момчета. Аз защо така се мъча с вас? Реално не мога да си обясна. The bigger they are, the harder they fall. То винаги е така. Тук доволно манджари имаше. Скоро ли ще стигна до мястото, в което да взема следващата статуя? О, тук ще има от тия. И освен от него, ще има и... А виелицата ми защо на толкова тъпо място? Не може Валкарито да умре. Ти не го мисли. Само е тия двамата да ги приключиме. Какво ми направи то? То като седа много време на едно място ми прави някакви магийки обаче. Ами умрях общо взето. Общо взето. Имам още един живот. Успял съм да... по някакъв случайен начин да убия още малко скелети и да ми даде достатъчно експириенс, може би, за да имам още един живот.
Което не е лошо. Като идея. Ето, успяхме да вземем и втората статуйка, но с толкова малко кръв, без абсолютно никакви полшани, без никакви животи, може би няма да успея. Как ми се иска там да мога да отида, дето е кръвчицата и полшана? Те не може ли по някакъв начин да се отворят? Не, те чак като отвориш тази голямата порта с трите статуйки, можеш там да влезеш. Тук малко кръв няма ли някъде? Няма малко кръв абсолютно никъде. Няма да се фърлям с десния бутон, защото тия са здрави момчета. А! Не можеш. Добре. Скоро, ако не умра, о! Тук нещата са на косъм. Не. Знаех си, че тук така са го направили мръсниците. Ами това беше всичко от четвъртия епизод на Gauntlet. Може би ще продължа и малко по-късно ще запиша още един, защото се зарибих страшно много. Благодаря ви, че гледахте. Ако ви е харесало, лайквайте. Ако имате някакви забележки или имате нещо друго да кажете, пишете коментари, аз ги чета. Опитам се да направя нещата да стават по-добре и така. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим следващия път. Чао!